Ами аз не смятам, че при второто време сме били зле. Напротив, ако спомняте, даже в началото на матча ние имахме 200% положение, което на сантиметър просто от градата минаха топ. Можехме да вкараме и да поведем, но един фал, който дали е имало или няма, не мога да коментирам, не съм сигурен. Един фал промени нещата статуквото на терена, но като цяло аз нямам причина да се срамувам от играта на нашия отбор. Напротив, смятам, че ние бяхме отбора, който имахме повече голови положения, които създадахме повече ситуации. Жалко, като че не успяхме да реализираме. Но аз казах и на вашите колеги, също такъв, с такъв отбор като ЦСКА и с този съдия, трябва да си 10 класа на ЦСКА, за да спечелиш. За съжаление, ние не сме 10 класа на ЦСКА, за да спечелим. Просто нямахме никакъв шанс това съдия. Това е самата истина. Цяла седмица знаехме кой ще бъде съдията за матча. Предварително знаехме, да. Даже мои колеги, аз казах, споделих мои колеги днес, които най-дя забраха, пожелаха успех и ми казаха, като разбрахме кой е този съдия, просто Бог да въпросите. Просто с него нямате никакъв шанс. Това е ситуацията в българския футбол, нищо не се е променило за голямо съжаление и нещата продължават в такъв план. Мисля, да коментираме футбол, да коментираме схеми, достоинства и така нататък аспекти, ние коментираме един човек, който беше предварително ясно за кой е поставен днес. Видяхте критерия за картони, видяхте за фалови, да не говоря отменен гол, който никой не може да разбере за какво е отменен, но не искам да коментирам, просто достатъчно време отделихме на този сериал. Въпрос имате ли към? Не, благодаря. Не, спасибо.